Аз лично тези дни ходех на Даскал само с таксита, така че няма да си позволим да си поръчам нещо. Вчера похарчихме 50 паунда с такси заради зъба ми. Значи, понеделника отидох с такси, 10 лева. Вторника отидох с такси, още 10 лева. Срядата отидох с такси, 7 лева. Четвъртъка отидох с такси, колко ми взе тогава? 8 лева или там. Аз се им оставам по някакъв бакшиш, защото примерно всеки ден ми издигаше сметката 7-8 лева, аз им давам 10. От неговия адрес до моя и от моя после до клиниката 50 паунда, баце. Паунда. 130-40 лева. Само това такси. Това е такси, бате, представете ли си? Бате, в Англия такситата са бати бруталните, от когато вкараха тея новите. Тук ги има, слушай, тук ги има различен вид таксита, значи по принцип, ако говорим за просто, нали, такси, нали, нормално, окей, нали, затова това го изключваме. Обаче, ако почнем да говорим за Uber-ите, има и луксозни там, които ще ти струват няколко стотини или хиляди паунда. Обаче имаме бахти яките търсене, Радио Веселина, Инстаграм Кик. Те беха вкарали сега ни нови таксита, когато бех в Англия. Това бате. Тия са такова, бе. Тия са тук от много години. Това са дефолт такситата, обаче. Не бе, тея новите вкараха, сега е тея. Тея са дефолтките, тея са новите. Тея са старите, обаче новите, брато, те са... Каква марка беха? Аз това се опитвам да видя. Цоко да ти кажа, значи тук в Англия са първо това вид таксита, които те всъщност са дефолтките, нали, традиционни, там какво ще им казва и след тая. После още не. Са другия вид. Тя, от които, нали, ти можеш да се запишеш, нали, за някаква компания, обаче си ползваш твоята кола като такси. И другото е Uber, ако не се лъжа, че това беше последното. А Uber е на класи там. Можеш си вземеш, нали, по-евтина, можеш да си вземеш нещо луксозно. Иначе е това новото. Аз не знам какво са, Бентли ли се водеше, какво се водеше. Аз когато бех в Англия, аз се чудих откъде вадат тези пари за таксита. Бентли таксити, представя си. Електрички вкараха много готини. Сега с старите таксита много разлика. И това гледам, че също са вкарали. Не знам тогава дали съм гледал такива работи. Това вече не съм го виждал. То пише, че е Next Generation, де факто скоро май ще ги вкарат. Next Gen. Не, в смисъл, виждал съм, нали, как ти го кажа, тая марка, обаче пък точно този модел не съм. Иначе този модел такси, много ме иска в име небата. Брутално. Защото са запазили старите таксита и са ги направили малко по-модерни. Да бе, то няма кой знае, то даже почти никакъв импрувмент няма, човек. То все едно гледаш старото с някакви козметични такова разлики отвънка, нищо повече. Отвътре имаше огромна, така като мине някакво такси, мине ново такси и старо такси, се виждаше разликата. И смисъл, гледай, искам само да виж тази снимка. Погледни само как се отваря вратата, бат. The most luxurious... Luxurious се казва... London taxi with loads of Techant Ferrari paint start. The most luxurious London taxi with loads of taken Ferrari или what the fuck? Ако сега го видя на улицата, нали, преди изобщо да го видя тук на това, което го показваш, щях си кажа, че е просто поредната... Глей вътре, брат. Глей вътре. Искам само да видиш, аз ако живея в Англия, ще стана таксиджия, казвам ти. Погледни какви работи има, просто само гледай, бе, човек. Погледни вътре, бе. Аз се чувствам като някакъв билярдер, бе. Погледни. Мога да вземеш това дистанционно и да си сменяш светлинките тук, където ги имаш. Гледай. Леле, бате, поводявам. Бах ти седалката, гледай седалката каква е отзаде, бе. Леле, аз ще отивам да живеем в Англия, казвам ви. Само и само да караме това такси. Това ли е ценоразписа, бате? Е Лондон, примерно. Uber, 1 mile day rate. Рейта за един ден за един майл, т.е. за една миля. Лондон, Лидс. Това са градовете. Значи във всеки един град е различна цената. В Лондон така, като гледам с утката, лели. Иначе като визия, братле, са го докарали да си утката, лели. Аз отвътре направо се влюбих. Аз ти казвам, парите, които шеха ми дават за Даскал, аз ще да ги профуквам да ходим с такси. И като слезам, брато, от таксито, само ще кажем, отворете ми вратата, ще ти дам още 4 паунда да ми отвориш вратата. Отваря ми вратата и така излизам. Такава. Все едно държим Даскалата.